Това, което искаме да ви информираме, са актуални въпроси, свързани с дейността, състоянието на търговското дружество МБАЛ Добрич АД. Ние сме последното, т.е. и настоящото ръководство на лечебното заведение, което встъпи в длъжност в средата на месец май, 15 май 2018 година. Още от тогава започнаха и проблемите. При това имаше проблем с хирургично отделение, което беше решено от предишното ръководство. Пред нас беше поставена задачата за решаване проблема с дефицит на лекари, специалисти в кардиологично отделение, отделение по неонатология, които проблеми ние в движение решихме, създадахме необходимата атмосфера и организация, дейността в тези две отделения да продължи. И до днес тя не е спирала и не е била проблем и обект на разисквания. Вие всички си спомняте сагата 2018 година, когато нашият стар скенер дефектира за пореден път и си спомняте сагата с превозването на пациенти на лечение в лечебното заведение до Общинска болница град Балчик, за да извършим изследването и така, докато траеше обществената поръчка за подмяна на дефектиралата част, рентгенова тръба. За мен е гордост, че на този етап подменихме частта, която е с 65 000 лева закупена по-евтино от същата тръба при предходната измяна 2013 година. Паралелно ние осъществиха ремонтни дейности на медицинска апаратура в размер на 234 460 лева. Имаше неотложни проблеми с сградния фонд на лечебното заведение, покривни конструкции, които трябваше да бъдат, за които трябваше да бъдат взети спешни мерки. Такива ние предприехме и възстановихме ремонтните конструкции близо на стойност 48 000 лева. Това се случи през 2018 година. 2019 година в лечебното заведение влязаха средства, насочени от Министерството на здравеопазването. Такава сума, такава цифра в краткосрочен аспект не е влизала в болницата от държавата. Не си спомним, имаме статистика, но доста време. Сумата е в размер на 765 459. И това се дължи единствено и само на дейността на депутатите от Добрич, господин Пламен Манушев и госпожа Даниела Димитрова. С тези средства 600 000 беше базиран и пуснат в действие нов 32 срезов апарат скенер. На практика действащия обновен стар скенер работи. За ваше сведение мога да кажа, че по моя информация няма областен град с лечебно заведение с два действащи скенера, които да създават безпроблемно диагностика, подпомага диагностиката на пациенти от Добрич областта.
Няма такова нещо никъде в страната. Изключвам университетски центрове, големи градове, извън областния тип. Паралелно с това постъпиха от Министерството на здравеопазване 130 000 лева. Закупихме 7 хемодиализни апарата. Създадахме и изцяло обновихме по европейски образец отделение по хемодиализно лечение. Изцяло реновирано, с подмяна на интериора, с нови апарати, така че пациентите от областта и град Добрич да се чувстват комфортно. Паралелно с това държавата отпусна и 40 000 лева, с които беше оборудвано съдебно-медицинско отделение с медицинска апаратура и техника. Това не се е случвало в близката история на лечебното заведение и не си спомням да е ставало. През тази година със собствен средства лечебното заведение е закупило медицинска апаратура на стойност близо 80 000 лева. Със собствени средства извършихме ремонт на медицинска апаратура в рамките на 51 712 лева. Ремонт извършихме на сградния фонд в рамките на 127 104 лева. Влизаме тази година, 2020 година, която е годината на пандемията на COVID-вирусната инфекция. Като начало искам отново да изразя нашата благодарност, моя лична, на ръководството на болницата, на лекарите, които работят, към всички, които със съпричастността си отделиха от своя хляб, залъка си, за да извършат дарение на лечебното заведение. За периода, в който трае извънредното положение от 13 март до 31 май, всички имате справки за това, са постъпили дарение от общините в рамките на в размер на 115 000 лева. Това са финансови средства. От юридически лица е постъпила сумата в размер на 87 913 лева. От физически лица и сдружение 41 825 лева. Или общо финансови средства 244 738. В натура даренията са били на стойност 21 580 от държавна институция, регионална здравна инспекция. От юридически лица в натура са постъпили дарение на стойност 72 145 лева. От физически лица дарение в натура в размер на 23 000 лева. Или в натура общо стойността излиза в рамките на 116 725 лева. На практика средствата, които са дарили под формата на натура или в финансов вид, общата сума е в рамките на 361 463 лева. Така. Как са се развили нещата и
Знаем, че Добруджанец е с широко отворено сърце, но той държи да разбере къде отиват средствата. И е прав, да не би да се спекулират с тях. Така, имате ги стойностите, сумата от постъпилите средства от общини, фирми, физически лица в размер на 244 738 са изразходени за закупуване на медицинска апаратура 184 700. В това число един анестезиологичен апарат с пълна окомплектовка, кръвно-газов анализатор с окомплектовка, един брой фибробронхоскоп, три броя дезинфекционни апарати с консумативи, един стационарен ехограф за нуждите на отделението по образна диагностика, един дефибрилатор, 6 пациентни монитора, 4 вакуум аспиратора, 4 ЕКГ апарата, 2 6 канални и 2 12 канални, 8 перфузора, т.е. инфузионни помпи. За закупуване на дезинфекционни материали и препарати са заделени средства и изразходване в размер на 14 736 лева. За закупуване на лични предпазни средства, защитни облекла, маски, калцони, шапки, сумата, която сме изразходвали, е 48 476 или общо сумата изразходвана за медицинска апаратура, дезинфекционни материали и препарати, лични предпазни средства е в размер на 247 912 лева. Виждате, че превишава сумата на дарението. Знаете, че лечебното заведение е търговско дружество. Мажоритарният участник е принципал държавата и акционерите са местните общини в област Добрич. Те са 8 на брой. Раздадените материали, които ще видите, съм се постарал да ви онагледя финансирането от общините за периода от 5 години назад, от 2015 до 2019 година, където са показани кой е давал за болницата и кой е имал желание да даде. От 8 Министерството на здравеопазването за този период е дал сумата близо 897 214. Прави впечатление от акционерите общини, четири общини за този период не са дали и грам стотинка в касата на лечебното заведение. Това са общините Балчик, Каварна, Шабла и Добрич град. Става дума за 5 годишен период, който всеки е имал желание да помогне, а много добре си спомняте, че след непосредствено 18-та година, след като стъпихме в длъжност, предприех познателна обиколка и среща с кметовете на всички общини. Първо бяха вътрешните общини, Тервел, Крушаре, Генерал Тошево, Добричка и Добричград. След това и крайморските общини, трите крайморски общини, в които всяка една изрази желанието си, готовността си
да помага и съдейства на лечебното заведение, защото за много от тях областната болница бе е и общинска. Тоест, ние лекуваме техните жители, тяхното население. Като търговско дружество на двете редовни общи събрания на акционерите е отчитана минимална търговска печалба за 2019 година, именно търговската печалба на дружеството, балансовата, т.е. тази, която е след приспадане на данъците, 3323 лева, като с решение на акционерите тя беше разпределена съответно 10% в фонд резервен, останалите 90% за погасяване на стари задължения. Като търговско дружество ние сме си плащали местните такси и данъци в касата на община Добричград за 2018 година. Сумата беше 93754 лева, 19-та 90284, за 20-та 90593 или общо 274631 лева за този период, в който управляваме лечебното заведение, близо 300 000 сме дали на общината съгласно нормативната уредба. През този период са извършени проверки от отговорните институции в национален и местен мащаб. Не са констатирани нарушения, които да послужат като повод за налагане на административно нарушение, за да бъде наложена глоба или имуществена санкция. През този период до сега няма констатирани нарушения. Относно кадрите, кадровата осигуреност на лечебното заведение, старали сме се всячески по всякакъв начин да задържим нашите лекари, специалисти, специализанти да продължат и да работят в лечебното заведение. По най-лесния начин, който става и според възможностите, средната брутна работна заплата в МБАЛ Добрич през 2018 година е 1112 лева. За 2019 година средната брутна работна заплата е в размер 1315 лева. Тоест, увеличението от 2019 спрямо 2018 година е 18,25%. Към 30 април 2020 година средната брутна работна заплата в лечебното заведение е 1430. Спрямо 2018 година тя е увеличена с повече от една четвърт, повече от 25%. В лечебното заведение работят освен български граждани, работят и специализират колеги лекари от Русия, Молдова и Нигерия. На работа при нас на трудов договор са колеги от Судан и от Ливан. С това искам да кажа, че от всякъде по всякакъв начин се стремим да
задържим и привлечем нови и нови лекари, специалисти да работят при нас. Но както знаете, при нас работят и значително част от лекарите и от медицинските сестри са хора в пенсионна възраст. Лекари пенсионерите са 19, а медицинските сестри 37. По щатна таблица на нас са необходими още 34 лекара и 77 медицински сестри. За 2019 година имаме назначение, въпреки усилията, които полагаме, двама новозавършили лекари, две акушерки и две акушерки. Въпреки, че ние сме минали акредитационна оценка отличен за 5 годишен период, с което сме акредитирани да можем да осъществяваме практическа специализация на колеги лекари, но така или иначе числото специализиращи лекари е ограничено, не по наше желание. Добрич е град, който не е атрактивен. Хората предпочитат да специализират в София, в Варна, в големите градове. Не можем да ги накараме въпреки добрите условия на лечебното заведение, наличието на подходящи специалисти, които да ги обучават. Не можем да ги задържим и след приключването на специализацията и вземането на специалност. Сами знаете, че повечето са от Варна. Така. В момента разполагаме с 24 специализанта в 13 клинични дисциплини. Това е във връзка с осигуряването на медицинските специалисти в страната, в лечебното заведение. Така. Последният наболел въпрос е въпроса с инфекционното отделение. Този проблем е натрупан и се изявява днес. Той е натрупан в годините. Знаете, че последният специалист, който е работил в придобил специалност инфекциозни болести, е доктор Йовева. Преди 28 години тя е придобила такава специалност. След това няма желаещ да работи като специалист, инфекционист на територията на лечебното заведение в областта. Тоест, никой не е придобил такава специалност. Знаете, че от миналата седмица петък, 5 юни, е преустановена дейността на отделение инфекциозни болести. На практика в нашето управление имаме такава, съществува такава практика. Спомните си, че през 18-та година, август месец, преустановихме време на дейността на отделението уши-нос-гърло. Физиотерапия сме го правили, така че не е нещо ново. При нашето управление и не става дума за закриване на отделението. Водени са регулярни разговори, както съм казвал, в личен аспект с доктор Йовева. Обещавали сме да остане на работното си място, на работната си длъжност, като елемент. Предлагали сме и да вземе административна длъжност при нас, заместник
директор по медицинската част, защото тя усещаше някаква несигурност. Но така или иначе, тя не пожела да предприеме действия в тази посока. Уважаван специалист от нас, с авторитет, професионалист, така че на този етап ние продължаваме и ще продължаваме да търсим решение и всичко това да бъде в интерес максимално на пациентите от града и областта. Като заключение бих ви информирал, че триплодната бременност, която беше разрешена в лечебното заведение, трите деца, бебета, са изписани в нормално нервно-психично и здравословно състояние. Предстоящо е разрешение в близките дни на друга триплодна бременност. Това, което като завърших, мога да ви кажа, предстои откриването на реновирана хотелска част и прибазиране на отделението, първо вътрешно отделение на шестия етаж. Строителните дейности са в заключителен етап. Тече обновяване и реномиране на реанимационните зали в отделение ОАИЛ, смяна на пода, покривка, стени, осветление, нова апаратура, за която вие ще бъдете информирани в аванс. Имате думата за въпроси. Моля? Във всяко лечебно заведение, освен лечебна дейност, има и битови въпроси. Това са хотелската част, навсякъде е свързана с болничните стаи, с стаите, битовите, отнасящи се до... Искате да кажете, че се прави ремонт на отделението? Ако ще ме разберете по този начин, мога и така да ви го кажа. Точно така, ремонтираме отделението, в което ще прибазираме първо вътрешно отделение. Колко инфекционисти търсите? Обявате в бюрото по труда за колко щатите? Отделението по стандарт при нас е от второ ниво, което предполага, че трябва да работят минимум двама специалисти. Един началник и друг специалист, за да има възможност договора, който е сключен между лечебното заведение и здравната каса, да бъде обезпечено с присъствието на специалист на територията на областта. Тоест, когато един излезе в отпуска, да има друг, който да разписва пътеките. И по възможност да работи друг лекар, който може да бъде специализант, без специалност, терапевт. Така че два минималния брой лекари, които трябва да могат да работят в отделение, са два. И двамата ли трябва да имат специалност? Казах ви, че ще им бъде много трудно, ако са само двама, за да могат да се сменят. И трудно ще бъде обезпечението с график. А какъв е вашия план за действие, ако днес приемете пациент с каквато и да е заразен? На този етап казах ви, че в тази област временно е преустановена дейността по инфекциозни болести. И ги пренасочваме към друго лечебно заведение във Варна. Казвате, че за едно отделение са необходими два специалисти плюс един началник. Колко време инфекциозното отделение в Добрич работеше под тази
И да допълня въпроса на колежката. При положение, че от 1 април сте знаели какво следва, защо не обявихте по-рано свободните места? За да няма такъв буфер да се случва така, че отделението да е затворено в разгара на летния сезон. Не сме закъснели, правили сме всичко според силите си и според възможностите. Така че вие, навярно, не сте и разбрали, че в Добрич има положителни на COVID-вирусната инфекция, защото ежедневно нямаше затруднение в дейността на инфекциозно отделение. Редовно бяха командировани лекари, специалисти и медицински сестри. Може да не ми отговорите на въпроса, който да прави инфекциозното отделение в Добрич, работеше под този минимум от двама специалисти и един началник? Винаги е работило така, както трябва, както е до момента, в който напусна доктор Йоева. Преди да напусне, сама ли е работила? Сама е работила, но нямало е друга възможност. Имаше командировани лекари в отделението. Тя сама не може да работи. Моля? Те не са специалисти, както е ясно, че с COVID-19 може да се справи и интернист. Така е. И говорим за по-тежките неща, които предстоят в разлятото. И хепатитите, при условие, че бъдат ще бъдат диагностицирани в спешно отделение и ще бъдат насочени в инфекциозна болница във Варна. Няма друга възможност. Сигурно сте наясно, че инфекционист не се създава за дни, за седмици, необходими са години. Сега в нашето управление на лечебното заведение не сме закривали отделение. Надявам се това да не се случи при нас, но има неща, които не зависят от нас самите. Специалисти и инфекционисти в страната са сигурно по-малко от 100. Има проявен интерес. Осъществени са и контакти, но дали ще стигнем до включване на трудов договор, защото условието, което трябва да отговаряме при случването на договор с касата е инфекционист специалист да работи на 7 часов работен ден и на основен трудов договор при нас. Доктор Байчев, има ли някакъв икономически мотив, изхождам от това, което говорите преди това, всичко бяха цифри. Наясно сме, че са търговски дружества, болниците. И смятате ли, че евентуално може би инфекционното отделение, предполагам, само работи на загуба? От друга страна, обаче, колкото по-малко пациенти има там, толкова по-добре, че няма епидемия и не е тук вече разсъждаваме като гражданин. Мнението ви, кой трябва и по какъв начин да се финансират инфекционното отделение, да речем, за да не бъдат в тежест на болниците и в същото време да продължат да функционират нормално? В основата на настъпилата ситуация не стои финансов момент. До сега в разговор с началник на отделение, началници отделението на медицински съвети и на пет минутки, когато се срещам с хората, винаги съм им казвал, доктор Йоева, навярно ще го потвърди, че ние не се интересуваме от финансовите резултати на инфекциозно отделение. Ние сме наясно, че те не могат да са на положителен финансов резултат. Така че от тях не сме търсили по никакъв начин. И съм го обръщал внимание и съм го подчертал за тях. Но това предполага като търговско дружество, което сами се изкарваме парите за работни заплати и нивото на работната заплата да зависи от това, което сме изработили,
да изисквам от работещите лекари да увеличат приходите си, за да могат да получават повече и повече. Фактите и числата, които ви казах, се вижда, че работната заплата за две години е повишена с над 25%. Никой не го е правил до сега. Като говорим за работната заплата, в последното число, което ми казахте, включени ли са тия 1000 лева, които бяха дадени от правителството, специално за справяне? Не, не са включени въобще 1000 лева, които правителството централно предоставя на работещите в и участвали в наблюдение, диагноза и лечение на кой вирусни пациенти. Не са включени. Те идват самостоятелно, отделно, централно. Ставила ли е, доктор Йодова, някакви условия при вас, които вие не сте били готови да изпълните или не смятате, че е редно да изпълните? Разговорите, които сме говорили, винаги са били добронамерени, с добър тон. Никой не е повишавал глас. Предоставили сме възможност да повишим работната и заплата. Да вземем подходяща длъжност, вие разбрахте. Но тя беше категорична, че не иска да работи. Така че условие да я поставила, не. Колко са леглата в отделението? Отделението са 11 легла. Доктор Ангелова, твърди, че са 18, Светла Ангелова. Във връзка с ситуацията, тя може би има предвид, но по правилника за устройството и вътрешния ред на лечебното заведение са 11 легла. 24 специализанти имате в момента или какво не разполагате? В момента разполагаме с 24 специализанта. Да, толкова са. По 13 клинични дисциплини. Необходимо ли е повече от 30 лекари в този област? Моля? Споменахте, че са ви необходими още 34 лекари и 77 медицински сестри. Лекарите от кои е? Няма отделение, в което да не е необходим лекар и медицинска сестра. Нуждата, както да разбрахте, от броя 77 е повече от медицински сестри. 77 медицински сестри липсват по щатно разписание. Имате други отделения, които са застрашени от просто моряване на работа си, за да ги специалисти? В създадената ситуация, при създалата се нормативна, създадената нормативна уредба, има отделение, които има нужда от специалисти и винаги ежедневно започваме пробойни. Такива отделения са като хирургия, като неврология, като ОАИЛ, докато едно отделение като реанимация, в която при нас работят 7 специалиста, двамата от които са в пенсионна възраст. Един е предпенсионна възраст, с наличие на двама специализанти. Основата на всяка болница е отделението, крепяно от реаниматори. Така че нуждата, необходимостта от лекари-специалисти съществува във всички отделения. Расте броя на болните от COVID, цифрите днес са повече, отколкото от началото на пандемията. Ако не дай Боже и на територията си случи някакво такова локално огнище, какво се случва с тези болни, къде ще бъдат настанени и кой ще ги лекува? Болните от кой вирусна инфекция, знаете, че инфекцията засяга дихателната система, белия дроб, те ще бъдат лекувани от пулмолози, които са на работа при нас в COVID отделение или сектор. Инфекционното ще стане COVID или не? На този етап не мога да отговоря на въпроса, но имаме възможност да посрещнем и във второ вътрешно отделение пациенти в отделни стаи изолатори. С отделни полове да отговаря на всички изисквания, да няма смесване на потоци и така нататък. На практика, за да се осъществи това нещо,
трябва да отговаря на много изисквания, а единствено инфекциозно отделение отговаря на такова. Имаме възможност евентуално да прибазираме и туб диспансера, който разполагаме с 12 легла, което е оборудвано по този начин, който вие казвате. Но проблема с хората, персонала остава. И пълмолози да обслужват, и хора, и лекари, винаги и предстоящ проблема с кадрите. Тоест към болницата във Варна ще бъдат пренасочвани само пациенти с други инфекции? Извън кой вирус на инфекция? Извън. Да. Не разбрах обаче къде ще бъдат лекувани тези хора. Изборите няма по-голям смисъл на кой ще има възможност да бъдат ли? Моля? И кой знаеш, трябва да имаме здрава респекция. В момента ги съгласуваме нещата с Рези, постоянно сме във връзка с доктор Ангела, добре колаборираме с нея, така че ще бъдат оповестени нещата, но няма да има човек, който е постъпил болен, да не бъде лекуван. Благодаря ви за вниманието.